Çok kere ne? Цялото това нещо не се случва бавно. По-съзвателно бавно ги разминаваш. Плавно, да, но малко по... Като може накрая да опитате... Това е. Браво на вас! Пинката е сега от цялата писта на долу. Кой къде? Долу. Виж как се променя времето. Бързо. И сега може да се попили. Да се изисква само. Ето така както си в момента спокоен. Затова се смея. Оп. Би трябвало да се вижда целия. Пускаме прочета момента. Браво, Ева.